Здравейте! Това съм аз от Monster High Funny Friends. И докато някой забравих кой, ме молеше да направя ревю на моите кукли. Всички мои кукли, но няма да правя ревю на Gigi и на Laguna Fire, защото съм правила ревю и те не са тук. И тук ще правя ревю на моите кукли и искам да ви задам... изчакайте малко. И ви задам един въпрос да напишете в коментарите. Какъв Шекспир? Ягода и ванилия или малина и банан? Напишете в коментарите. Почнем. Това е Винъс, моята кукла. Ето я. Мисля, тя е Венера, но аз си казвам Винъс. Съжалявам, че е рошава. Просто нямам време да ги срежа. Но днеска ще ги срежа. Ето, и това е нейната къщичка. И това горе смятах да е трева. Съжалявам, приятели, ако виждате, че е малко разхвърлено, просто имам ремонт. И сега подреждаме нещата. И ето тук всичко. И тези светят. И е много година, като е на тъмно. И ги включиш, ето. И е жестоко. Да. И другата къща е на Спектра Вондергай. Тя живее в лагуна, ето тук е като хол. И ето е нейната къщичка. Съжалявам, че е направено от книги. Просто това е място като рафт за книги, но съм го превърнала в къща. Ето е Спектър. Тя не ми е една от любимите, но просто иска да си попълна колекцията с главните от Monster High. Не, че тя е една от главните. Ето. И тук си има... И тук тя си има... Ето тук си има малки нещица. Котика. Което сама съм го правила. Ето тук е Лагуна Блу. Ето е Лагуна Блу. А моята лагуна. И... ето. Тя е много проста. Но това е една от големите къщи. Най-от големите. Ето тук има лагуна. Аз като казвам Лагунка Блу. Ето тук. Има кърпи. И това е като мивка, но не ми се получи. Ето тук е нейната рибка Нептуна, но това не е тя. Това е една розова рибка, която намерих. И казвам си, че това е Нептуна. Ето тук има някаква като отвара. Малко е трудно, но много красива, като гледаш на слънце. И ето тук има две чанти. Упс. Съжалявам, че е малко тъмно, ще светна лампата. Хи-хи-хи. Айде. Що не свети? И... ето. Има нещо да полилей. Въпреки, че... Тук полилей. Така. И сега отиваме към... горе. Към кухнята направо. И... То не е като кухня, да е като барче. Ето го. Казах, че ще направя ревю в един от моите клипове. Идва си с компютърче. И като телефон да си играеш. И тук е любимата част. Това е машината. И сега ще ви демонстрирам. Просто трябва да завъртите едно от лъжчета. И гледайте. Ето ги моите неща. И тук има столче. Тук съм сложил като престилка, трябва да я махна. И тук има джаги. Джаги. И се мърдат. Ето. И това води към стаята на Клео Даниел. Друг път ще направя по-хубаво ревю. Ето. Така. Куката не е много за показване, защото косата малко и се е разрочила, но всъщност аз много повече се грижа за тях, но просто сега нямам време. Ще първа почва училище. И ето е Франки. Готиното на нейната стая е... вижте тази лампичка. Цъкам я. Ето. И вижте къде сочи. Точно към Франки. Ето. Да го оправя. Ето, сега сочи към Франкенщайн. Добре. Ето тук е Аби. Тя не
е много за показване, а това е сериозна лампичка, която много обичкам. Нали, има снежинки, но много не си личи. Ето. И тук е сломо. И Гулия. Качето. Хи-хи-хи. Ето. И... Какво гледате? Гледайте мен. Айри, какво правиш? Ти участваше в едно друго видео. Да, права си. Напишете в коментарите за шейка, моля ви. Айри, махай се. Добре. Тук горе е Рубека. И Рубека. Ето тук леглото и някъде ми е изчезнало дялцето. Иначе го използвам като чувал. Този чорап. Ето тук има малко неща. Шкафчето. Има едно шкафче. И виждате ли тук? Дракобека! Схващате ли? И това ми е от старата драколор, който е в дома, където си имах това с 5 чопите. Сега съм у баба ми, в друго място. И тук на старата ми драколора. Не искам да правя ревю, ще леко се е изпочупила. Ми е много жал. Ето тук има стинка на клад. И ето тук са двете много добри сестрички. Карин, моето любимо чудовище. Вижте тук ви е любима също. Тя не е много за ревю, но... Да. И съжалявам, че не правя много хубаво ревю, но... Ето я, моето чудовище. Друг път ще направя ревю какво има в това шкафче. Коя е тази съседка? Берта! И другия път ще правя ревю на Monster High чилището. Малко е разхвърлено, ще правя друг път. А тук е оперета. И стаята не знае какво, но... Хей, здравейте, аз съм Оперта. Добре. И ето последната ми кукла. Последната от ревюто е Джейн Булител. О, боже мой, паднала ми е пръчката. И ленивецът на Джейн е някъде забутан в една... ето го, май. Ленивецът е... Ето го. Той е гушнало. Ето го. Вижте колко е сладък. Юп. И... да, това беше като моето ревю на куклите. Съжалявам, че не беше много хубаво, но да, пак съжалявам. И пак напиша на коментарите ягода или малина. Ягода и ванилия или малина с банан. Който каже правилния отговор ягода или малина, да ще кажа така, получава видео специално за него. В смисъл, ще правим видео примерно Ели забравя, примерно едно име казва примерно, да кажем, малина и примерно, ама това не е правилно говор, нито ягода, ще видите. И който печели, получава видео специално за него. Пълно с комплименти и поздрави от мен. Искам да ви кажа нещо. Искам и да ви кажа нещо. Искам да ви кажа, чао, приятели! Ари, изпревари ме отново. Камерите ме обичат. Добре. Чао!